Я да видим сега за зеленчуци, който не яде, как ще изсвирим. Тук слагам така малко, да има някакъв цвят. Да е по-детско. Значи от третата степен на мажор. Не, ще стане, бе. Ще стане музикант от мен. Така че локоте, книжки, снежинки не сме правили. Това беше зеленчуци, който не яде.